Здравейте, скъпи зрители на Mindcast! Днешният епизод е изключително специален за мен. Този гост съм си го призовала преди много време, защото съм чела книгите му. Това е един духовен водач на световно ниво. Астролог, кабалист, човек, който познава невидимия свят. С голямо вълнение и още по-голямо щастие приветствам в студиото на Mindcast самият Гал Сасон. Гал, здравей! Много ми е приятно, че си тук. Very happy to be here. Много съм щастлив да съм тук. И наистина казах и на нашите зрители, че като че аз те призовах в моето студио, защото отдавна чета твоите книги, запозната съм прогнозите, които правиш. Може ли по някакъв начин да съм те призовала наистина в студиото ми аз? I think that there is a principle in mythology and in spirituality. Мисля, че има принцип в митологията и духовността, That talks about like attracts like. който говори за това, че подобните се привличат. Things that are similar tend to come together. Неща, които са подобни, имат склонност да се събират. And I think there is probably a correlation or a connection between my sources of information И може би има връзка между моите източници на информация and your sources of и information. твоите източници на информация. And that creates synchronicities И това създава синхроничности, that allow us to come together. които ни позволяват да се събираме. People can make that experiment at home Хората могат да направят такъв експеримент и вкъщи, or better in bookstores. или по-скоро в книжарници. It's just to go through the bookstores, Отиваш в книжарницата, I guess not with the eyes closed so you don't bump into somebody, предполагам, не с затворени очи, да не се But блъснеш някого, with the intention to get information, но с намерението да получиш and информация. just allow their hand to stop somewhere in a certain book, И просто да си позволиш ръката ти да спре някъде върху някоя книга. or you can do it in a library, Може да го направиш и в библиотека, a book fair, или панаир and на then книги. pull out that book И сваждаш тази книга and randomly open it и я отваряш на случайно място. and find a passage И намираш пасаж and read it. и го прочиташ. If you've done it right, Ако го направиш it правилно, will give you an answer това ще ти даде отговор or a clarity about something или in life. яснота за нещо в живота ти. I've used it a lot. Много съм го използвал. Now we don't have that many bookstores anymore. Сега вече нямаме толкова книжарници, But I remember that in the good days when we had it, но едно време, в добрите времена, когато ги имахме, a lot of the books from my library is from that technique. много от книгите в моята библиотека са от тази техника. And I think it happens to a lot of people Мисля, че се случва на много хора, that they're focused on a writer or a subject. че те се фокусират върху писател или предмет The stories come to life, и тогава историите се съживяват, almost like Alice in Wonderland. почти като Алиса в страната на чудесата. And I think in many ways we're all Alice. Мисля, че по много начини ние всички сме Алиса. And this place that this mystical, the kingdom, is Wonderland. И това мистично място, царството, това е страната на чудесата. There's much more magic, I think, in life than we even allow Мисля, че в живота има много повече to магия, perceive. която отколкото си позволяваме да възприемем. Кога за първи път в твоя живот усети първата синхроничност, която ти показа, че има тази магия? First synchronicity will probably be before I remember. Първата синхроничност трябва да е била преди изобщо да си спомням. But a very profound synchronicity, Но една много дълбока which синхроничност, I used actively, която активно използвах, was I think when I finished my university беше когато завърших университета and I had to decide what will happen next. и трябваше да реша какво да правя след това. And my friends, who were both Cancer, which is a water sign, И моите приятели, те и двамата бяха раци, това е воден знак. called me and told me they're going to surf in Mexico. Те ми се обадиха и казаха, отиваме на сър в Мексико. And at first I said no, В началото казах не, because this is a rule that actually exists in mythology. понеже това е правило, което съществува в митологията. When you get a real calling from the universe, Когато наистина Вселената те призове, what the great mythologist Joseph Campbell talked about as the call to action, това, което великият митолог Джозеф Кембъл нарича зов за действие. if it's a real call, Ако е истински зов, you will have a refute. You will say no, a ще кажеш refusal. не, ще има отказ. So a call, hey, you got $1 million, is not a call to Така action. че едно обаждане спечелваш $1 милион, това не е зов за действие. Because then you say, where? I'm coming. Почваш да казваш къде идвам.
A real call to action Истинският зов за действие is when you're told to do something you don't want to. е когато ти казва да направиш нещо, което не искаш. In mythology you have it a lot. Митологията много го има. And Трябва my да first- платиш цена ли за това ли? Защото не ти се плаща тази цена на вътрешна трансформация, може би. It's not so much a price Не е толкова цена. as much as a resistance of change. По-скоро е съпротива към промяната. Even Freud talked about how in therapy, Дори Фройд говори за това как в терапията. if you're after the first session wants to come again and again and excited, Ако not a good след sign. първата сесия искаш да идваш отново и си развълнуван, не е добър знак. There is the idea of resistance. Това е тази представа за съпротивата. I don't like that therapist. Този терапевт не ми харесва. He made me say things I don't want to say. Караме да казвам неща, които не искам. But if you overcome that resistance, Но ако преодолееш тази съпротива, Freud noticed, Фройд е забелязал, you start changing. започваш да се променяш. So my call to action was go to Mexico to surf. Моя зов за действие беше отиди в Мексико на сърф. And I said no. И аз казах не. I don't know how to surf. Не знам как да сърфирам. I was in Israel. Mexico is very far. Бях в Израел, Мексико е много You далеч. all are good surfers. I'm gonna be there like a little fish. No. Вие сте добри сърфисти, аз ще съм като някаква малка рибка. But then a voice in my head Обаче след това един глас в главата ми said something like, каза нещо като "You idiot. идиот такъв. Your name means a wave in Hebrew. Твоето име на иврит означава вълна. You're in a junction. Ти си на кръстопът. Your friends called you with a call to action. Приятелите ти се обаждат с зов за действие. Follow your name." Следвай името And I си. did. И го направих. And that led me to Mexico. Това ме заведе в Мексико. Surfing, I wasn't the best. Не бях най-добрия I сърфист. almost drowned. Почти щях да се отдавя. But in Mexico, I found yoga Но в Мексико открих йога. that led me to astrology, Тя ме заведе към that астрологията. led me to Kabbalah, Това ме заведе към Кабала. that led me to Los Angeles, the city of angels, Оттам в града на ангелите Лос and Анджелес. led me to sit here with you. И в крайна сметка да седя тук с теб. So synchronicities are not just like, oh, you can't believe what happened today. Синхроничностите не са просто, о, не можеш да повярваш днес какво стана. I was thinking about somebody and that person came. Мислих за някой и точно този човек се появи. That means you keep it in the realm of, oh, coincidence, Това просто означава, че е в полето на съвпаденията. good gossip. Добра клюка. But you need to claim it. Но е нужно да го вземеш за себе You си, need to own it. да го притежаваш, You need to listen to it, да се вслушаш в and него you need to follow it. и да го следваш. Even in the story of Muhammad, when he got the call to write the Quran, Дори в историята на Мохамед, когато той е бил призован да напише he Корана, was told by Gabriel, recite. и Гавраил му е казал, And рецитирай. he said, no, И той казал, I не. don't know how to read and write. What are you talking about? Аз въобще не знам как да пиша, да чета, за какво говориш. Moses, Моисей the burning bush, с горящия храст. is telling, go save the people. И там му се казва, отиди да спасиш народа. He said, leave me alone. I'm here in the desert. I'm smoking my weed. I'm taking care of the sheep. I can't speak. I stutter. Остави ме на мир, аз съм в пустинята, аз си пуша тревата, грижа се за овцете. Освен това заеквам, не мога да говоря. So we all have to say yes to the calling. Всички е нужно да кажем да на зов. And it happens all the time. А това се случва през цялото време. Small things Малки неща, can transform your life. те могат да трансформират живота ти. Like chaos theory, the butterfly effect. Като историята на хаоса и ефекта на пеперудата. В твоя живот преживявал ли си го ефекта на пеперудата? И ако трябва да започна въпроса от там, твоята първа книга е само едно желание, може изцяло да промени вашия живот. Кое беше твоето първо желание, което направи промяната? My wish in the book specifically is to get endorsement from the Dalai Lama. Моето желание специално в книгата беше да се срещна с Далай Лама. And I felt that I speak a lot about Tibetan Buddhism. There is a chapter in the book about Tibetan Buddhism. И да получа неговата оценка. И аз говоря много за тибетския будизъм. Има книга, има глава в книгата за тибетския будизъм. So I really wanted to get that. Така че аз наистина исках да получа това. And I didn't have any connection to the Dalai Lama. Нямах никаква връзка с Далай Лама. So I just went online, the office of dalailama.org, whatever, and I sent contact. My name is Gal, blah, blah, blah. Просто онлайн видях координатите му и написах името ми е Гал, започнах да пиша там.
And they were nice enough Те to бяха answer достатъчно мили да ми отговорят and say no. и да кажат не. The Dalai Lama gets a lot of these kind of emails, sorry. Далай Лама получава много такива имейли и It's съжаляваме. A good thing I didn't make it to the spam folder. Хубаво е, че не попаднах директно в спам папката. And I said, okay. И казах добре. The chapter that happened to be on the Dalai Lama is the chapter of mercy. Главата, свързана с Далай Лама, е главата върху милостта. And the message of mercy is acceptance. А пък посланието за милостта е приемане. It's a book on Kabbalah, which means in Hebrew to accept. Това е книга за Кабала, а на иврит това означава да приемеш. So I said, I accept. I was sent away. И си казах, приемам, че ме отпратиха. And then 5 months passed, Минаха 5 месеца. and it was actually my Bulgarian father's birthday. И беше рожден ден на българския ми баща. And I get an email. Получавам имейл. The endorsement from the Dalai Lama is on the way. You will get a mail soon. Оценката от Далай Лама идва към вас, ще получите скоро имейл. And I didn't believe it, so I took a picture of the email. Аз не го повярвах и затова снимах имейла. And when the letter came with his signature, I took a picture of it, just in case I get lost. Когато дойде писмото с неговия подпис, пак го снимах, да не се изгуби. And I got the endorsement. И получих тази оценка. And for me, it was a really big confirmation За мен беше едно много голямо потвърждение, that the wishes of this book will help everybody if it helped me. че желанията на тази книга ще помогнат на всеки, щом са помогнали на мен. Because there is a glitch in the system, or maybe it's on purpose, Защото има някакво прекъсване в системата и I'm може talking да е about нарочно. the matrix, Говоря за матрицата, creation. за сътворението. Matrix means the mother. Матрицата означава майката. That it's even in the Bible, a shoemaker walks barefoot Дори и в Библията обущаря ходи бос. because he's busy making shoes to everybody. Той е зает да прави обувки на всеки. He doesn't have time to make shoes for himself. Няма време за себе си да направи обувки. You can say, psychologists are crazy Психолозите са луди, They don't може have да се time. каже. to heal themselves. Няма време да излекуват себе си. So I thought, I'm making everybody's wishes come true. My wish is not going to true. И си казах, какво става сега? На всички желанията им помагам да се случат, а моето не. But you know, in the myth of the Dalai Lama, the Buddha of compassion Но в мита за Далай Лама, Будата на has състраданието, 1,000 arms. той има 1000 ръце. And I thought one arm can sign my book, И аз си казах, една ръка може да подпише моята книга. and it did. И той го направи. So for me, again, it was a confirmation. За мен отново това беше потвърждение. The magic is there. Магията е там. Just have to accept it. That not always happens when you plan it or when you want it. Просто да се приеме, че не винаги се случва, когато го искаш или го планираш. Как човек се учи на това приемане? Кои бяха твоите стъпки, за да приемаш? Особено нещата, които не ти харесват. It's not even steps. We're talking about lifetimes. Те дори не са и стъпки, това са животи наред. When you really learn how to accept, Когато наистина се научиш да приемаш, you become light. ставаш светлина. It's the definition of enlightenment. Това е определението за просветление. When the Buddha sat 7 days under a tree, Когато Буда седнал за 7 дни под дървото, he had 3 temptations like Jesus. той като Исус е имал 3 изкушения. And the last temptation was just accepting that he deserves to be light. А последното изкушение е било просто да приеме, че заслужава да бъде светлина. And because it was a myth to all of humanity, И понеже това е бил един общочовешки мит, Mother Nature herself opened her mouth. самата майка природа си отворила устата. And also, he is an earth sign. Също той е земен знак. Taurus is an earth sign, so of course Mother Nature came to his rescue. Телец е земен знак. Разбира се, че майката природа ще му дойде на помощ. And she testified И тя е свидетелствала, that he's given of himself so much over the lifetimes че той в тези животи толкова много е дал от себе си, that he, Siddhartha, does not exist anymore. че той, Сидхарта, вече не съществува. He's pure light. Той е чиста светлина. So all of you Така че всички вие, at home, в къщи, wherever you see this, или хората, които виждат това, life is tough. живота е труден. You're sitting under your tree for 7 lifetimes. Няколко, може би 7 живота сте седнали под дървото си. 7,000 lifetimes. 7000 живота. It is promised that at the end Обещано е обаче, че накрая you will attain enlightenment. ще получите просветление. You will receive and accept
ще получите, ще приемете, that everything is light, че всичко е светлина, that there's no good or bad, че няма добро или зло, male or female, мъжко или женско, Bulgarian or foreigner, българин или чужденец, Christian or unbeliever. християнин или It's невярващ. all one. Всичко е едно. For me, I think that there was a moment Аз мисля, че за мен имаше момент, when I was writing this book of Kabbalah, където аз пишех тази книга за Кабала and again, I had this voice in my head. и отново чух този глас в главата си. Again, he said, idiot. Той пак каза идиот. Somebody put it in my head, this idiot, and it Някой doesn't ми go away. слага в главата този идиот и това не се маха. You're writing a book about Kabbalah, Пишеш книга за Кабала, which means to accept, което означава да приемеш. and you don't accept yourself. А ти не приемаш себе си. You're constantly in war with yourself. Постоянно си във война със самия себе And I've си. learned that I have to start really figuring out how to accept all parts of me. И се научих, че трябва да започна наистина да разбирам как да приема всяка част от себе си. My big nose, Моите големи нета, the fact that I didn't do this or didn't do that. фактът, че не съм направил едно или друго нещо. Accepting. Просто We all приемаме. have faults. Всички имаме неща, които да приемем. And magic can't happen if we focus on our faults. А магията не може да се случи, ако ние се фокусираме върху недостатъците That's си. why in Kabbalah, the magic of transformation Затова в Кабала магията на трансформацията can only happen when you accept. може да се случи само когато приемаш. You can change your relationship if you first accept where you are now. Може да промениш връзката си, ако първо приемеш къде си You сега. can accept abundance if you understand that right now you might not have it, Може да приемеш изобилието, ако разбереш, че точно сега може да го нямаш. and be okay with it. И да си добре с това. After you accept it, След като го приемеш, you can start changing it. може да започнеш да го променяш. Кое беше най-трудно за теб да приемеш? Коя съпротива най-трудно пусна? I think the most difficult for me to accept is myself. From an early age, Мисля, че най-трудно за мен беше да приема себе си. От ранна възраст I really didn't like myself. наистина не харесвах себе си. Imagine you have to live in the same body with somebody you don't like. Представете си да трябва да It's not живеете funny, it's actually very sad. в едно и също тяло с някой, когото не харесвате. From an early age, I'm talking about the age of 3, 3.5. От много ранна възраст, говоря 3-3,5. I really didn't like the way I look, the way I speak. I didn't like where I was born. Не ми харесваше начина, по който аз говоря, изглеждам, къде съм роден. I really had a hard time with all aspects of myself, Беше ми трудно с всички мои аспекти. including my sexuality, including my intelligence, including everything. Включително моята сексуалност, интелигентност, всичко. I think the only thing I liked about myself was my voice Мисля, че единственото, което харесвах в себе when I си, sing. беше моя глас, когато пея. Which is funny because when I discovered Kabbalah and astrology, I was a singer in a rock band. Което е странно. Когато открих Кабала и астрологията, бях певец в рок състав. The thing that really helped me understand it Това, което наистина ми помогна да го разбера, is because even when I was growing up as a teenager, защото дори когато аз растях като тинейджър, I was literally thinking about ways that I can kill myself. Буквално It was that bad. мислих за начини да се самоубия. Толкова беше зле. But then when I started studying in Mexico Kabbalah, because that suicidal thoughts kept going on for a long time. И след това започнах да изучавам в Мексико Кабала, защото тези самоубийствени мисли продължаваха дълго време. Suddenly I realized Изведнъж осъзнах, that if I even kill myself, че дори да се which is самоубия, a very dramatic way of saying I want to escape. което е много драматичен начин да кажеш, искам да избягам. According to how reincarnations work, Според начина, по който работят преражданията, next lifetime в следващия живот I will be in the same position, ще бъда на същото място. only worse because I killed myself. Само, че по-зле, понеже съм се I самоубил. basically said to God, you know what? I'm returning this gift you gave me. I don't like it. Той е като да кажеш на Бог, виж какво, връщам ти дара, който си ми дал, не ми харесва. This is not a good way to start a new lifetime. Това не е добър начин да започнеш нов живот. So I've suddenly got to this click in my head Изведнъж ми штракна в главата, because of Kabbalah, because of reincarnation, заради Кабала и преражданията, that instead of escaping, че вместо да бягам, I need to accept. е нужно да приема. And when you start accepting, И
Когато започнеш да приемаш, you realize the situation is not so bad, actually. осъзнаваш, че ситуацията всъщност не е толкова зле. And that allows growth. Това позволява растеж. And since that time, I was 27, 28 in my Saturn return. От тогава бях на 27 и 8 на Сатурновия си възврат. I don't have these thoughts anymore. Нямам вече тези мисли. I don't have these rejection thoughts to God's gifts. Нямам тези мисли на отхвърляне на даровете от Бог. Ако сега ни гледат хора, които са в твоето състояние тогава и искат да сложат край на този живот, но не вярват в преражданията и не вярват, че живота е дар, кои думи би избрал да им кажеш? That you might not believe, but people who love you do. Че вие може да не вярвате, обаче хората, които ви обичат, вярват. And that there is a junction right now in your life. И в момента сте на кръстопът в живота си. And what we know from a lot of studies even of suicide, И това, което знаем даже от много изследвания на especially for самоубийствата, those who tried and failed, особено за онези, които са опитали и са се is провалили. that sometimes in suicide it's just when you really want to do it, Понякога при самоубийството, когато наистина искаш да го направиш, you're really 1 second, 1 minute before overcoming what your issue is. ти си просто 1 секунда, 1 минута преди това да преодолееш проблема си. And that a lot of time, people that have committed suicide Много пъти хора, които са се самоубили and survived, и са оцелели, remember that as they were dying, си спомнят, че докато са умирали, they felt an immense regret. те са чувствали огромно съжаление. Oh my God, what have I done? Какво направих, Боже? And, you know, we of course don't know for those who succeeded, but those who failed are very happy they failed. И тези, които са се провалили, са много щастливи, че са се провалили всъщност. Because it took so much coincidences and synchronicity to give birth to a person. Защото за да се роди един човек са нужни толкова много синхроничности и съвпадения. The laws of entropy Това са законите на ентропията. is all around us. Те са навсякъде около нас. The universe wants to disintegrate. And Вселената иска да се разпадне. if you keep a system long enough, it disintegrates. Ако една система продължава да съществува It doesn't достатъчно дълго, тя grow. се разпада, тя не расте. It breaks apart. That's chemistry, that's physics. Тя се разпада. Това е химия, It физика. takes a lot of force to keep us together. Нужна е много сила ние да сме събрани в едно. And messing around with it is a mistake. И да се бъркаш на това е грешка. Because every person, every creature, everything, even this glass, Защото всеки човек, всяко създание, In дори many тази ways, чаша, по много is a начини, miracle. е чудо. Earth is a miracle. Земята е чудо. And the same way that you don't want to, if you're on a cruise, a beautiful cruise, Например, ако си на хубав круиз, you don't want to jump off and live, Не the same искаш thing here in life. да скочиш оттам и да напуснеш. По същия начин и тук в живота. And you know, one of the good lessons from the Buddha, Един от добрите уроци на Буда, from the Heart Sutra, от Сърдечната one сутра, of the most powerful spells on the planet. това е една от най-мощните магии на планетата. There is no me, Няма аз, няма there is no мен, you, няма теб, no nose, няма нос, no eyes, няма очи, no ears, няма уши, no me, няма мен, no them. няма тях. All things are impermanent. Всички неща са непостоянни. And they repeat it almost like a mantra. И те повтарят това като мантра. And what it leads us to understand И какво ни кара да разбираме is това? that the only thing that is certain is change. Е, че единственото сигурно нещо е промяната. And if it's really miserable for you right now, И ако в момента наистина сте нещастни, it will change. това ще се промени. You're really happy now, Ако сега сте много щастливи, it will change. това ще се промени. And because of that, it's almost like something that was added into creation И заради това то е почти нещо, което е включено в сътворението. to make sure that even people who are miserable and feel terrible and want to commit suicide, Да е сигурно, че дори хора, които са нещастни, чувстват се ужасно, искат да се if самоубият, they last just a little bit more, само мъничко, ако изчакат още, it will change. това ще се промени. За какво би казал благодаря на Кабала в твоя живот? Как те намери? Казват, че когато ученика е готов, учителя идва. Така ли се случи и при теб? Definitely, because I wasn't planning on Kabbalah. Със сигурност стана така. Аз не планирах да се свържа с Кабала. I grew up in Israel. Аз растях в Израел. My father is a Bulgarian, he socialist. Моя баща е българин, социалист. My mother grew up in Israel and
not religious at all. Майка ми въобще не е религиозна, тя е израснала в Израел. And the religious Jews in Israel used Kabbalah to lure people like me to make them religious. А пък религиозните евреи в Израел, те използват Кабала, за да привличат хора като мен да ги правят религиозни. We grew up thinking Kabbalah is like missionaries. Ugh. Така че ние растяхме и си казахме, Кабала не е за нас, това е като мисионерите. And it's interesting because I had to go all the way to Mexico, Интересно е, трябваше да ходя чак до Мексико, go to a yoga class да отида в йога for a курс while, за известно време. for the teacher there to take me one random day to see a woman who is his client, Там учителя да ме заведе един случайен ден при жена, която е негов клиент. who wanted to give me a gift because I helped her husband Тя искаше да ми подари нещо, понеже аз помогнах на нейния съпруг to do my chart, да ми направи астрологична карта, for me to say, wow, this chart is actually working. за да мога аз да кажа, тази карта всъщност работи. Hey, universe, if I need to learn it, give me a miracle. Вселената, ако аз трябва да го науча, дай ми едно чудо. For me to start a rock band, След това пък да започна да свиря в рок група. to have my guitar player come to me Да може китариста ми да дойде при мен and say that he joined a group of people that meet every week if I can join. и да каже, че той се среща с група от хора, които всяка вечер се For me събират. to say, no way, I hate these kind of groups. Разбира се, аз казвам, не мразя такива групи. And then one week to go because I was really bored, А една вечер да отида, понеже ми беше много скучно. almost leave the class Почти да си тръгна. for the teacher suddenly to turn to the blackboard and write in Hebrew. А пък учителя изведнъж да се обърне и да напише нещо на иврит на дъската. He's a Christian, Християнин. doesn't know Hebrew, Той не знае иврит. teaching Kabbalah Преподава Кабала in Mexico. в Мексико. So I said, okay, all of these things had to happen for me to be in that moment. Казах си, всичко това трябва да се случи, за да съм в този момент Even тук. though I'm in Aries, I'll wait till the end of the class. Въпреки че съм овен, ще изчакам до края на курса. And then I talked to him И след това говорих с него and I told him, I don't have any money. и му казах, нямам пари. What are you doing here? Ти какво правиш тук? And he says, we're learning Kabbalah and astrology. И той каза, ние учим Кабала и астрология. But we don't know Hebrew, so you can help us with the Hebrew and you can study for free. Но не знаем иврит, можеш да ни помогнеш с иврит, пък да се учиш при нас безплатно. We became really good friends. Станахме много добри And I приятели. stayed in Mexico for 2 years to study that. Останах 2 години в Мексико да уча What там. I'm trying to say is Какво искам да кажа? yes, Kabbalah found me more than I found her. Да, Кабала ме откри повече, отколкото аз нея. And like I mentioned before, I think that what he taught me is to accept myself, И както споменах преди, тя ме научи да приемам себе си. which for me was a big deal. За мен това беше голяма работа. For another person in the audience, it could be to accept something different. За друг човек от зрителите може да е нужно да приеме нещо друго. Maybe I had to have that drama so I can learn it, so I can teach it to other people. Може би трябваше да имам тази драма, че да се науча, че да преподавам и на But другите. for other people, it could be something small and subtle. Но за другите може да е нещо финно, малко. За повечето хора, които вярват в астрологията, е изключително любопитно да видят какво ще стане напред във времето. Полезно ли е за нас да живеем непрекъснато със мисъл за бъдещето? И всъщност има ли бъдеще и минало? First of all, we know from physics there is no. Първо да знаем от физиката, че няма такова нещо. Einstein was a good Pisces, Айнщайн е бил добър знак Риби. really understood time, Той много е разбирал времето. really understood space. Много добре е разбирал пространството. Said specifically И конкретно е казал, that the illusion between past, present and future че илюзията между минало, настояще и бъдеще, is very persistent, тя е много настоятелна, but it's an illusion. обаче е илюзия. And in mysticism, they say the same thing. В мистицизма казват същото. For example, we don't have past lifetimes. Например, ние нямаме минали животи. All lifetimes are happening now. Всички животи се случват сега. Because- Мултивселена. Малта е universe. Precisely. Точно. Multiverse is coming from string theory, it's coming from modern physics. Да, тази мултивселена идва от модерната физика. The idea of saying, in the past I was in Rome, Идеята е да кажеш, че в миналото съм бил в Рим. or I know that I reincarnated in Bulgaria, Или аз знам, примерно, че съм се преродил в България. but I can't say in my past lifetime, Но не мога да кажа в минал живот, even though I say it a lot. въпреки че много го казвам. I have to say, I am reincarnating in Bulgaria now, Трябва да кажа, аз в момента се прераждам в България. in the year 685.
през 1685. Because now is 685. Защото сега е One of the, 685. I know it's a little bit hard to think about it like that, but one of the biggest thing about mysticism Знам, че е трудно да се мисли за това, но From едно от all religion. най-големите неща, свързани с мистицизма от всички is религии, that everything is one. е, че всичко е едно. Everything is connected. Всичко е свързано. If everything is one, Ако всичко е едно, there is no past, present, and няма future. минало, настояще и бъдеще. Again, it's an illusion. Това е илюзия. Think about it. Right now, what I am about to say is the future, Точно сега това, което ще кажа след малко, е бъдеще, but I haven't said it. но още не съм го So казал, it doesn't really exist. така че то не съществува. And what I have said А това, което съм казал, is in the past. е в миналото, It doesn't really exist. то също не съществува And the наистина. present А настоящето doesn't exist не съществува, because the present now is, it's the past. защото настоящето вече е минало. But we use it in order to survive. Но го използваме, за да I функционираме. knew in the morning Аз сутринта знаех, that at 12 o'clock I have to be here че в 12 е нужно да съм тук, in the presidential palace. в президентски апартамент. But it's an illusion. Но това е илюзия. I was there already. Вече съм бил там. So it is a little bit hard sometimes to grasp. Малко е трудно понякога това да се схване. And astrology is ruled by Aquarius tradition. Астрологията се управлява традиционно от Водолея, And Aquarius is the future. а Водолея е бъдещето. That's why technology is Aquarius. Затова и технологията е Водолей. But I don't think it's the future as time. Но не мисля, че е бъдеще като време. It's the future of concept of development. Това е бъдеще като концепцията за развитие. So your cell phone is going to have a new model in 2 years. Например, вашия мобилен телефон след 2 години ще има It's нов going to have модел. AI. Ще има изкуствен интелект. It's not to say that it's going to be in the future. Не е да казваме, че ще стане в бъдещето, It's to say that your phone is going to develop. а да казваме, че твоят телефон ще се развие. It's going to be better. Той ще бъде по-добър. It's a striving for something. Това е стремеж към нещо. That's why Aquarius ultimately is the sign of altruism. Затова Водолея в крайна сметка е знака на Because алтруизма. in the future, like I promised, everybody's going to get enlightened. Защото в бъдеще, както обещах, всички ще се просветлят. Everybody's going to be in a good space. Всички ще са на добро място. This is what they call the arrival of the Messiah. Това, което наричат завръщането It's на not like Месията. a person is going to come and save us. Не, че някакъв човек ще дойде да ни спаси. We are going to save ourselves. Ние ще спасим себе си. So, yes, astrology is interested in things to come. Така че да, астрологията се интересува от идващите неща. Because astrology works with cycles. Защото астрологията работи с цикли. And these cycles have a past Тези цикли имат минало, that is attached to certain historical facts. което е свързано с определени исторически By факти. looking at those cycles, И когато разглеждаме тези цикли, we better understand where we are. разбираме по-добре къде сме. And then astrology, like a GPS, И след това астрологията като GPS can help you decide where you want to be in the future. може да ти помогне да решиш къде ти искаш да бъдеш в бъдеще. So on the way here, I'm obsessed about coffee. Аз наистина съм обсебен от хубаво кафе. I got from a barista here that I really trust И тук от едно място, което наистина се доверявам, a good coffee in Plovdiv. аз разбрах, We're gonna че go class there. има място за добро кафе в Пловдив, там ще имам курс. And I put it in the GPS Започнах да го търся в GPS and I showed it to my friend. и го показах на моя приятел. Can we go there? Може ли да отидем там? I said, if it's in the center, it will be close, yeah. И тя каза, ако е в центъра, ще е близо. It's not destined or I must be there. If it's close, we'll try. Не е предопределено и трябва да съм там. Ако е That's близо, how ще опитам. astrology is. Така е астрологията. It gives you the tool to understand your past Дава ти инструмент да разбираш миналото based си, on the cycles, въз основа на циклите, where you are now, къде си сега, like a chart, като like a карта, map. като пътническа карта, When you географска. go in your GPS, you have to say where you are. В GPS-а трябва да кажеш къде си първо. Otherwise, you're not going to know how to get to where you have to Иначе be. няма да знаеш къде трябва да стигнеш. And then you can decide how you're going to drive there. И след това ти ще решиш как ще стигнеш там. Astrology is going to tell you, hey, be careful, there is construction here, there's Mercury retrograde. Астрологите ще каже, тук има ретрограден Меркурий, има пречка по пътя. There's a big road humps because you're getting into Saturn return. И понеже влизаш в Сатурнов възврата, има неравности по пътя. It doesn't mean you can't drive there, just be careful. Това не значи, че не може да шофираш там, просто да внимаваш. I'm not a religious person. Аз не съм религиозен I човек. owe it to my Bulgarian father.
дължи го на българския си баща. Therefore, even when I work with astrology, Затова дори когато работя с I'm астрологията, not obsessed about it. аз не съм обсебен от I have a lot това. of friends that are way more obsessed about it than me. Има много To приятели, be които honest. са много по-обсебени от Can you астрологията look от at your мен. chart to tell me how this person is for me? I don't know. Just be with them and tell me how it Моля is. те, погледни картата на този човек, как ще сме заедно. Не знам, просто бъди с него и ти ще ми кажеш как е. Like anything, it's a tool. Като всичко останало, това е But средство. we can't give our power to the tool. Но не можем да си отдадем властта на The средството. tool is supposed to serve us, not the other way. Инструмента е нужно да служи на нас, а не обратно. And people sometimes tend to be over-religious about stuff. Хората понякога са склонни да са свръхрелигиозни за някои And неща. that takes away the power of astrology. Това отнема силата на Because астрологията. I think astrology is amazing. Понеже мисля, че астрологията е удивителна. It's God's poetry. Това е поезията на Бог. So definitely recite it, Така че със сигурност рецитирайте. but don't be obsessed. Обаче не бъдете обсебени. Влизаме в ерата на Водолея и предстоят големи промени. Кажи ми, как трябва да променим ние себе си, за да влезем с правилния ход в тази ера? First of all, the change will happen, you like it or not. Първо, промяната ще се случи да ви харесва и да не ви харесва. Especially the next 20 years. Особено идните 20 години. Because not only we are entering the age of Aquarius, Понеже не само влизаме в ерата на Водолея, which means that if you look at the 21st of March in the spring equinox, което означава, че ако на 21 март се погледне пролетното равноденствие, what constellation will be behind the sun, каква констелация ще има зад Слънцето, it's Aquarius. това е Водолей. The last 2000 years it was Pisces. Последните 2000 години са били Риби. When astrology was discovered or created, it was Aries. Когато астрологията била открита, е бил Овена. But what's happening specifically now Това, което конкретно се случва сега is обаче, that, especially from this year, е, че особено от тази година, Pluto, the Lord of Transformation, Плутон, богът на трансформацията, the word that you mentioned, тази дума, която ти спомена, is moving for the first time in 250 years за първи път от 250 години насам into Aquarius. навлиза във Водолей. So all things Aquarius are transforming. Така че всички водолейски неща се променят. And in many ways, we are transforming how we are entering Aquarius. По много начини също ние трансформираме начина, по който влизаме във Водолея. Last time it happened Последно това се е случило was the French Revolution. по време на Френската The революция, American Constitution was written. когато е била създадена Американската The конституция, Industrial Age. индустриалната ера. No wonder now we're entering the age of AI. Не е странно, че сега влизаме в ерата на изкуствения Why интелект. there is so much movement with governments, И има толкова много движения в правителствата. populism, right? Популизъм, nationalism. дясно крило, It's like национализъм. we're like headless chickens Ние сме като пилета без глави. because everybody feels a transformation is coming, Всеки чувства, че идва трансформация, but nobody knows what. но никой не знае какво. Because again, Aquarius is the future. Понеже отново Водолей е We're not бъдещето. There. Все още не сме там. So until 2044, Така че до we are 2044 all shedding. ние всички отмахваме слоеве от себе си. And right now, I'm actually, if you see me in a coffee shop writing on a computer, it's the book of В 2025. момента аз в кафетата сядам и пиша книгата за 2025 That's why the book is dedicated to all of the baristas all over the world that I travel and write this book. и тя е посветена на всички хора, които продават хубаво кафе навсякъде, където пътувам из света. On top of Pluto, the Lord of Scorpio and transformation moving into Aquarius, На всичкото отгоре Плутон, който е господарят на Скорпиона и трансформацията на next year we have the Водолей. year of the Earth snake. до година имаме годината на земната змия, Snakes are all about shedding. защото изцяло са свързани тези змии с махане на кожата. And 2025 is the year of 9. А 2025 е годината на девятката. 9 in numerology is death Девятка в нумерологията е смърт. because the number after is 10 След това е десятката, and 10 is 1. а 10 е едно. On top of everything, the black moon is in Scorpio. На всичкото отгоре черната луна е в Скорпион. It's the mother of demons in Scorpio. Майката на демоните в Скорпион. I'm not saying anything bad, I'm just saying, whoa. Нищо лошо не казвам, само казвам уоу. So next year is a year of a lot of transformation. Така че идната година ще е на големи What трансформации. we can do on a personal level Това, което лично можем да направим, is what do you want to shed? е какво ти искаш да пуснеш. For example, I decided I want to
not eat sugar anymore. Аз реших, че повече няма да ям захар And I decided that I'm going to start meditating every day for half an hour. и че ще започна да медитирам всеки ден за половин час. That means that I have to wake up half an hour early, Значи да се събуждам половин час по-рано. Малка жертва, but for something good. но за нещо добро. So if every person, before Pluto tells you what you need to do, Така че ако всеки преди Плутон да му казва какво нужно да because прави, heaven forbids you have a health issue, защото да не дава Господ, ако имаш здравословен проблем and the doctor tells you to stop doing this or stop doing that, и лекарят ти казва спри да правиш това или онова, do it yourself. прави го сам. Each person know what they shouldn't do Всеки знае какво не трябва да прави or what they should do, или какво трябва да and прави they don't. и не го прави. And if you can do it now, Но ако сега можеш да го направиш, then you can ride the waves of 2025 след това може да яхнеш вълната на 2025 and enter the age of Aquarius, и да навлезеш в ерата на Водолея, guided by the Lady of the Stars, воден от дамата на звездите. which is the tarot card for Aquarius, Това е таро-картата на Водолея. which is the most beautiful woman. Това е най-красивата жена. She's naked Тя е гола and she has this bucket of electromagnetic energies и тя има една кофа, от която And се she's излива електромагнитна pouring it through her енергия, body, излива я върху тялото си and it transforms to beautiful crystals. тя се трансформира в красиви кристали. Спомена няколко пъти, че си свързан с България, че баща ти е българин. Специално място в духовно отношение ли е България и какво ни чака нас, живеещите в момента на тази земя, българската? I think that it is a very special place Мисля, че е много специално място, because there is something about Bulgaria, the land itself, защото има нещо в България, самата земя, that is very significant. което е много значимо. I came here for what, 19 years almost? Вече 19 години идвам тук. 19 years, which is a nodal return in astrology. Това е възлов възврат в And астрологията. I'm always in Sofia, И съм се в София, locked by Sofia. заключен в Sofia София. was very possessive. She never let me out. София не ме пускаше изобщо да излизам. And then something happened last summer. И миналото лято нещо се случи. Was it the summer or the winter? I don't know. Life changes Или too much. лятото, или зимата. But something clicked and I said, no, I remember what happened. It was in the winter. Беше през зимата, Because of the war in Gaza, заради войната в Газа. I decided not to go to Istanbul, because usually I go to Istanbul. Реших да не ходя в Истанбул, обикновено отивам там. And then I asked the organizer here, Kibea, who's a good friend of mine now, И for аз 19 years. He has it either be my friend or be my enemy. There is nothing in between. помолих моите организатори Кибе, от 19 години са ми приятели. Can I stay a little bit longer? Може ли да остане Because she малко hosts me in a по-дълго? beautiful apartment. И те ми предложиха красив And she said, of апартамент. course, because Bulgarians are very hospitable. Разбира се, защото българите са много гостоприемни. And suddenly I've realized that if I stay longer than 6 days in Sofia, Изведнъж осъзнах, че ако остана в София повече от 6 дни, something happens. нещо се случва. It's almost as if I always came here like a storm, Иначе идвам като буря, reading, this, that, постоянно class, правя this interview, that нещо, interview, and whoosh, I'm gone. интервюта, курсове и заминавам. And that's my rhythm, my natural rhythm. Това е моят естествен ритъм. But it's not Sofia's rhythm. Но това не е ритъма It took на me 19 София. years 19 години ми of отне being married to Sofia да съм женен за София, to know да разбера, this is not working. че това не работи. And that if I stay longer, И че ако остана по-дълго, suddenly things happen. изведнъж започват да се случват I'm more неща. relaxed. Аз съм I по-отпуснат. suddenly realize that everything is very easy in Sofia. Изведнъж осъзнавам, No. че всичко в София е много My лесно. good friends live a few blocks away. Добрите ми приятели са на една The пряка. best coffee is around the corner. Най-хубавото кафе за тъгъла. I can walk to the gym. Мога да ходя пеша до Good restaurants фитнеса. around. I Добри mean, ресторанти наоколо. and then I've realized that if I follow the rhythm of Sofia, И после осъзнах, че ако аз следвам ритъма на everything София, becomes much easier. всичко става много по-лесно. And that's why I decided next time I come in May, Затова реших следващия път, като дойда през май, and I'm going to go to the Valley of the ще Roses. отида в Розовата долина. Because my grandmother, who was the mother of my father, Защото моята баба, майката на баща ми, she was born in Varna, тя е от Варна. and she always talked to me about the roses in Винаги ми Bulgaria. говореше за българските рози. That for her was the symbol of the people. За нея те бяха символ на българите. That they might have thorns, Че те могат да имат, but if you come close,
тръни, но ако се приближиш and you smell them, и ги помиришеш, you see that there's something very healing about them, very good about them. виждаш, че има нещо много лечебно, много добро в тях. So that's why she had these big rose bushes. Тя имаше тези In her големи garden. розови храсти в градината And си. she always told me this is an island of Bulgaria. И винаги in ми Israel. казваше, това е един български остров в And Израел. I caught that bag of roses Аз прихванах това, свързано с because розите. when I was in the university studying psychology, В университета, когато учих психология, I had a business of gardening аз имах бизнес градинарство. and I planted roses everywhere I can. И аз където можех съдях рози. And I went to the Valley of И Roses отидах в Розовата долина and it was just as I imagined. и беше както си го представях. And I've realized this land is blessed Осъзнах, че тази земя е because благословена, roses are considered to be in Western mythology защото розите се считат в западната митология the lotus, за лотоса, a symbol of purity and divine in the mundane. символа на чистотата и божественото в светското. And for me, this is Bulgaria. За мен това е България. And the mysticism of Bulgaria should be symbolized by the rose. Мистицизма на България се символизира от розата. Think about the Rosenkreuz. Помислете за A lot of розенкройцерите. the esoteric traditions in the West, they За have the много rose in the center. от езотеричните традиции на Запад, те имат в центъра си розата. And the rose in those mystical traditions is associated with the heart. А пък розата в тези мистични традиции е свързана с сърцето. And I think that what Bulgaria still needs to do Мисля, че това, което е нужно да направи България все is още, connect the heart е да свърже to сърцето the mind, с ума, to make that link. да се направи тази връзка. Because I think that after years of occupation, Защото мисля, че след години на the потисничество, Ottoman, the communists, Отоманската империя, that комунистите, split was created се е случило това that разцепление, needs to be reunited. което е нужно отново да се свърже. And when that happens, И когато това се случи, Bulgaria will be the rose of Europe. тогава България ще е розата на Европа. Тази история е създаване на квантова реалност. Ти си живял с идеята за розите толкова време в сърцето и ума си и ето сега влизаш и стъпваш в Розовата долина. Yeah. Listen, in one of the most beautiful concepts in quantum mechanics or quantum technology В квантовата механика и технология един от най-красивите концепции и is the idea понятия. of the wave of probability, Това е идеята за вълната на вероятността. which is a very beautiful way of describing oneness. Това е много красив начин да се опише единството. What Spinoza talked about is pantheism. Everything is God. Това, което Спиноза нарича пантеизъм, всичко е So, Бог. In quantum, we believe that everything can happen. Everything is happening. На квантово No. ниво ние вярваме, че всичко се случва сега. The particles are everywhere. Частиците са навсякъде. But when you look at them, when you observe them, Но когато ги наблюдавате, they collapse те се разпадат like a wave. като collapses. вълна. And then there is reality. И след това е реалността. We are now talking in Moscow. В момента говорим в Москва. I'm actually at home now in Los Angeles. Всъщност аз съм в Лос-Анджелес в I'm момента. in my grandmother's roses and she's still alive. Баба ми е все още жива и съм с нейните рози. But because we are observing now, Но понеже ние наблюдаваме and сега because you're watching us now, и вие ни гледате сега, we collapsed. ние сме се разпаднали reality. в реалността. So reality is the collapsing of that oneness. Така че реалността е разпада на това единство. Think about your astrological chart. Помислете за астрологичната си карта. You can be any rising sign, Може да сте всеки знак, but your mother pushed обаче майка ви е and you натиснала collapsed. и вие сте се And разпаднали That's your chart. и това е вашата карта. We observe you now. Ние сега ви наблюдаваме. You're a female or a male. Вие сте жена или мъж, You're an Aries or a Leo. овен или лъв. Your moon is here, your moon is there. Луната ви е тук, там. So your chart Така че вашата карта, is the collapsing of the wave of probability. тя е разпадането на вълната на Is вероятността. how the one decided to express oneself Това е как единството е решило да изрази себе си. through you, Чрез вас, through me, чрез мен, through you. чрез вас също. И когато решим да наблюдаваме, да медитираме, така ли се пренасяме в другото, което всъщност съществува сега? Of course, meditation is the anti-collapsing, Медитацията е обратното на разпада. is the returning to the wave of oneness, Тя е завръщането към вълната на which единството, is very difficult което е много трудно. because we grow up
being taught to observe. Защото нас са ни отглеждали и са ни учили да наблюдаваме. As a little kid, we kind of try to stand up and we drop that cup. Като малки деца ставаме и спускаме чашата. And mother saw us. Майка ни вижда. Be careful. Внимавай. Observe what you're doing. Внимавай, гледай какво Look what правиш. you've done. Гледай какво си направил. I collapsed. И аз се разпадам. In meditation, В we медитацията keep wanting not to think, ние искаме да не мислим, which is already a thought. което вече е мисъл. The Buddha one time said, you want to get enlightened? Буда веднъж е казал, ако искаш да се просветлиш, No problem. няма проблем. Don't think about white elephants. Не мисли за бели слонове. What? Какво? Don't think about white Не elephants. мисли за бели слонове. That's it. Now this person is constantly going to think about, am I thinking about white elephants or not? И край, този човек почва постоянно да мисли дали мисли за бели слонове или не. But when you get bored from that by doing a lot of Но meditations, като правиш много медитации и ти писне това, it's not that you stop thinking не че спираш да мислиш, as much as you stop observing those thoughts. а по-скоро започваш да наблюдаваш тези You're мисли. not monitoring the white elephants. They're there, Ти спираш да следиш белите слонове, те But си you're- там. mindless about them. Но обаче няма значение, че са там. And that is our way of connecting back to the one. И това е нашия начин да се свържем отново с единството. Кажи ми на края на разговора, кои са твоите ритуали за свързване с единството днес? I think for me, especially lately, is the meditations Мисля, че за мен особено напоследък са медитациите and reading. и четенето. I thought it was something that doesn't connect you to the one, Аз мислих, че това четене е нещо, което не те свързва с единството. but I a lot of time noticed that I can read and get goosebumps. Но често съм забелязал, че когато ми настръхне кожата докато Or- чета, I remember I was reading this book before I went to Budapest. или преди да отида в Будапеща, помня, че четах It's a една historical книга, book историческа about книга Hungary. за Унгария. And suddenly I started crying in the middle. Изведнъж по средата започнах да плача. It wasn't a sad story at all. Въобще не беше тъжна It история. was about a bridge that somebody built in Беше Budapest. за някакъв мост, построен в Будапеща. But I've realized I was there. I know this bridge. Но аз осъзнах, че аз познавам този мост, аз съм бил там. And then one day I read something that Joseph Campbell wrote, И един ден прочетах нещо от Джозеф that Кембъл, there's a certain class of souls or lineage че има определена линия от души или Да. група от души, really get their spiritual thing from reading. които наистина получават своето духовно израстване от And then I четенето. didn't feel like a crazy person anymore. Тогава вече не мислех, че съм толкова And луд. because I'm very physically active, И понеже аз съм физически много активен, I always do my cardio with a book. аз винаги чета книга, докато правя Not that кардиоупражнения. I'm saying that people Не, should аз do it. слушаш и я No, четеш. No, voices in my head, enough. I Не, don't не, want не voices in слушам. my head. Никакви гласове в главата не искам. Information. Информация. And I'm not saying it's good for other people. For me, Не казвам, че е добре за други it хора. really is helpful. Просто помага. So physical activity for me is important, especially cardio. За мен физическата активност е важна, особено кардиото. Reading is very important, Четенето е много важно. meditation, Медитацията and plants. и растенията. Because from an early age, I had a connection with plants. От ранна възраст аз имам връзка с растенията. People collect clothes or people like shoes. I like plants. Хората харесват обувки, събират дрехи, аз харесвам So- растения. Planting, seeing my plants grow is really my ritual. Да съдя растения, да ги отглеждам, това наистина е мой ритуал. А любовта за теб е? And what is love for you? Love for you is Oneness. единство. Why I love synchronicities? Because it's a proof that there is oneness. Защо обичам синхроничностите? Това е доказателство, че има единство. Whenever a meaningful synchronicity happens, Когато се случи значима синхроничност, it makes me feel happy. това ме кара да се чувствам щастлив. And then I read that Jung, that coined the word synchronicity, И след това аз прочетах, че Юнг, който е изковал тази дума said that синхроничност, for him synchronicity той е казал, че за него is a синхроничността proof that it's not all random, е доказателство, че не всичко е случайно, that there's oneness. че има единство. So whenever there is a coincidence or a synchronicity, it makes me feel love. Така че когато има синхронично съвпадение, това ме кара да изпитвам любов. Of course, the ultimate synchronicity is finding another person that you're synchronized with. Разбира се, крайната синхроничност е да откриеш друг човек, с който си And в the definition синхрон. of synchronicity А определението за is синхроничност two stories
е две истории, that are not necessarily connected, които не задължително са свързани. that converge, Те се сливат. create what we call the cross. Създават онова, което ние наричаме кръст. And that's what's happening when you fall in love. Това се случва, когато се влюбиш. Whether you fall in love with a person, Независимо дали се влюбваш в човек, a book, в книга, a friend, в приятел, a city, в град, coffee. кафе, No, that's an addiction. това си е пристрастяване. Да завършим така. Да се влюбваш независимо в какво и дали е в човек, в изживяване, в емоция. Въпросът е да държим душата влюбена, така ли е? Wait, we have to put some boundaries here because some people can decide that they love to kill or that they love to, you know. Нужно е да сложим малко граници тук. Някои могат да решат, че обичат да убиват. I would replace it with oneness. I mean, ultimately, if you're feeling oneness with another person, you can't harm them. Аз бих казал единство. В крайна сметка, ако ти чувстваш единство с друг човек, не If можеш you да го нараниш. Feel oneness with a stray cat, you're not going to kick it. Ако ти видиш една улична котка и се чувстваш едно Because с нея, няма да you изриташ. Your grandmother, you kick yourself. Това означава, че все едно изритваш себе си или баба си. You try to judge less because then you judge yourself. И така се опитваш да осъждаш по-малко, защото това значи, че осъждаш себе си. For me, there is something very safe about feeling that oneness. За мен има нещо много сигурно, безопасно в това усещане So, за единство. I think that love is that moment when you feel at one. Аз мисля, че любовта е този момент, когато се чувстваш в едно. Да завършим така разговора. Единство. Това е тази магична дума, която ти ни завещаваш днес. Усещане за единство. Yes, I wish I could have taken credit of it, but Moses talked about it, Jesus talked about it, Buddha talked about it, shamans 5,100 million years ago talked about it, Homo erectus probably talked about it. Аз бих искала аз да съм я създал, обаче Исус, Моисей, шаманите, даже може би Homo erectus е говорил за тази дума. Yeah, all rights reserved. Homo erectus. Така че правата са на Homo erectus. Благодаря ти. За нас днес ти беше този човек, който ни вкара в сърцата и в мислите идеята за единство. Well, thank you very much and have an amazing life. Много благодаря и ви желая невероятен живот. Такъв беше часът на Mindcast днес. Надявам се да сме ви били полезни, да сте открили нещо за себе си, да сте се вдъхновили и от все сърце ви желая да търсите това единство в мислите и в душата си. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ако харесвате темите и идеите на Mindcast, още сега абонирайте се за канала. Довиждане от нас!